като едни иглички. Ау! О, това ме изплаши! Изглежда нещо като восък, някакво много мазно все едно. Ето, изкипя. Ето палим кибрита. Здравейте хора! Добре дошли във втората част на видеото. Ако не сте изгледали първата, някъде тук най-вероятно ще ви излезе. Така че вече го изчаках достатъчно, станало е почти на кристали, има малко течност. Но няма проблем, ние ще махнем тази течност и ще видим дали работи. Това видео ще е малко по-кратко. И ако не искате да гледате, ще ви кажа. В нея направихме от захар и калиев нитрат, направихме нещо подобно на барут, което може да гори. И оставих едно нещо да се изпарява, за да стане на кристали и да може да видим дали наистина работи. Така хора, днес ето какво са си приготвили. Тези кристали, които бяха минали път на течност, но сега вече се изпариха и съкнаха. Тези клещи, след малко ще ви кажа защо, които горят за запалена спиртната лампа, и е тази капачка от Queens, защото ме страх тия колбички да не се пукнат, докато ги горим. Клещите са, за да гориме, така да задържим ето така капачката от Queens, за да не си попарваме пръстите. Днес няма да нося престилки или ръкавици, защото е за по-кратко видео и няма смисъл толкова опасни неща. Ето, събрали на едно място, така изглеждат кристалите, като едни иглички. Ето ни е спиртната лампа, който ще запалим с този кибрид, който миналия път имахме доста големи проблеми, за да го намериме. И да го запалим. Ето, тръгна да гори вече. Не знам дали виждате, но пламъкът тръгна леко, ако се загледате отгоре, ще видите пламък. И сега хора, ето, ще сложим капачката, за да се изпари останалата течност. Ще ви пусна отново, когато се изпарива вече. Между другото, стават едни много интересни балончета. Виждате ги, предполагам. Изкипя! Доста големи мехури стават хора. Виждате, малко и дори излязва отстрани и даже накапахме и по самата спиртна лампа. Да. Ето, почти е готово. Май! О, хора! За това говоря. Виждате ли как гори като барут, хора? За това ви говоря. Хора, верно се получи, не мога повярвам. Леле, как определено мисля, че се получиха нещата, вижте. Гледайте как той така гори като барут, нали? Мале. Ами хора, сега това, което направихме в капачката, ще ви отделя и ще ви го покажа отделно. Хора, не знам дали виждате, това се получи, изглежда нещо като восък, някакво много мазно все едно. Да, и сега ще го изсипа и главата ще ви го покажа. Ето хора, изсипвам го, ето така изглежда. Нищо особено, но явно се получи. Сега ще го запалим. Добре хора, готови ли сте? Малко ме е страх. Ето така. Ето палим кибрита. 2000 years later. Ето. Нещо започна да се случва. Май не ни задоволява това, нали хора? Искаме още. Получаваме още. Така хора, аз ви казах, че е като восък и успях да го слепя на ето тази клечка. И сега ще я поставим и се надяваме нищо лошо да ни се случи. Това ме изплаши! Хора, върна го обратно в капачката и ще се опитаме да го запалим през капачката. И се надяваме да не вземе да стане нещо. Ето! Става хора, става. Ето още. Иначе какво го правим, ако не го изгорим? Хора, много почна да гори. Мале, тук как се опуши, хора, нямате си не представа. Хора, значи, добре, че беше в малко количество, защото виждате пушека. И добре, че тук има прозорец. Много се опуши, хора, не знам какво ще правим. Но иначе, експериментът беше успешен и слагам това към гравата, мисията успешна.
И до следващия път. Не забравяйте да се абонирате, да харесате клипа, да натиснете камбанката и до следващия път. Айде, чао! Така, хора, направихме експеримента, както видяхте, доста се опуши, защото гореше доста, такова малко количество. Интересно стана, наистина. Но да ви предупредя за нещо. Ако наистина решите нещо подобно да правите, трябва да го правите навън, да имате отворен прозорец, да няма досег до къщата, защото може да се опуши. Не, че може да се запали или нещо такова. Брат ми влиза и ми пречи, направо ще го убия. Не, че нещо може да се запали или такова, но да, ще се опуши и ще стане доста зле. И сега вече наистина чао от мен до другия път.